Гледате ли готова мачова? Както най-душе е да видят кръвни. А сколько на год? 22 февраля точно. Кое? Капвам и се изпавам на легото. Ако безпразвам се и лягам. За гостите Тони Клаус. Концентриран мен. Близо беше Казимир. Това да се сече тази топка. Феромен и... Истрел! 1-0! Реално да не успява да победе. Не разчете на излизане на Давид Сурия. Ибаран. Ибаран. Да върни, като го вкара. Потърси далече ягъл.
Вика тя Ирина Шумен. Салим, Салим, пита за тебе. О, давай, а. Тези изстрели от дистанция се превръщат в проблем. Нужно на тем. За играчите на Реал Мадрид. Трябваше да се намесва. Това е по-голяма. Това е по-голяма. Това е по-голяма. Това е по-голяма. Чертаята на вратата. Това е по-голяма. Това е по-голяма. Ах, тя може да бъде там да ги има. Топките е притежание на Хетафе. Да, още от чумичко. Ама ти не им пречи да са всеки ден. Всяка седмица в дискотеката. А, това си ти рина, това са дия. Къси ти, ако си първия, ще трябва да я взимаш. Охо-хо-хо! Чакай, пък и за той кой е хочеш да чакай, 24, да. 24, да, успехи. Не, добре, да... Нали толкова, може да сме, да. Не, коя родина в началото на годината е на 25. 25, да, на 31 декември. Но тази скоро... Моя ценци имаш рай. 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 Ма ти имаш ли във фейса? Ама там ми слиза в голем, голем тук, да не бъде, доля се е лим, се е лим. Се е лим, се е лим. Ха, не, бе. Защо лъжиш, ма? Пизда мръсна. Тя ще бъде удари с лака. Педър Милитао. Пуска е с суперлати. Ах, тя е суперлати. Не знам от моите, ама от Нарикито е сигурно. Казимиро. Е, е, е. Бас. Осеблево, не знам кой е. Рекомбинирано тук. Играчите на Зидан, след това обаче Казимиро се преклони в опита си да намери Ферло Менди. Менди? Сигурно, че да и да си купите и къде ще бъдете. Охамо. Арампари беше затворен от Тони Кроос. Арампари обаче продължава да платее топката. Модрич успя да блокира неговия опит да центрира. Карет Бейл върка. Бе, не са много по пътя за Кънчова, но... В тази посока сме. Играчите на Хетафе. Бай Петю, бе? Скъсяват максимално бързо дистанцията с всеки един играч. Това няма момент. Повторение на гола. Че ходите до някъде явно с Джокта. Явно му се живее. И на мен ми се живее. Се видя, че може би тук Зория се отбеляза, тъй като топката се удари в дясната му ръкавица. Промени траекторията си. Голът продължава да бъде записан на сметката на Варан. Това ли има някакво значение за феновете на Реал Мадрид? Факт е, че Реал има преднина, а сега Бензема стреля! Спасяване на Зория. Бензема стреля! Тони Кроос. Тони Кроос. Нямаше играч в бяло, а сега възможност.